В днешният епизод от предаването «Моето хоби и моделите» ще ви запознаем с историята и членовете на единствения клуб в България, занимаващ се с железопътен моделизъм. Идеята за създаването на сдружението е обединяване на интересите на любителите на железопътният моделизъм, без оглед на мащабите, в които колекционират. Повече за историята на клуба ще разберем от неговият председател Марио Гергинов. Здравейте, нека започнем от самото начало, от предисторията на създаването на клуба. Здравейте! Историята на клуба е от преди 2 години. Тя всъщност започва много по-отдавна с създаването на интернет страница, с форум, който обединява хората, интересуващи с хобито. И малко по малко започна да се оформя идеята да се сдружиме, да направим това, което правим, да го направим организирано. Събрахме се една група ентусиасти и направихме клуб. И вече 2 години сме заедно. Нека разкажем на зрителите за дейността на този клуб. Основното в дейността на клуба това е, че развиваме железопътния моделизъм. Това е наше хоби. По-голямата част от нас са колекционери, колекционират модели железопътни в съответния мащаб. Отделно от това хората имат предпочитания към различни администрации, имам предвид български, германски, френски и така нататък железопътни администрации. Общия интерес обаче е свързан с това да създадем едно трасе, макет, който да ни представлява пред останалата част от колекционерите и хобистите в България и не само в България, в света като цяло. Така че това предопределя и основната ни дейност – правене на макет. Разбира се, в целите на клуба съществуват и много други задачи. Една от тях е самото популяризиране, работа с млади хора. Отделно от това, разбира се, имаме и по-сериозни занимания. Организираме конференции, симпозиуми, ровиме се в историята на българските железници, които са част от историята на България. Към днешна дата колко души членуват в този клуб? В момента имаме 26 човека членска маса по списък. Били сме и повече, били сме и по-малко. Разбира се, това е като всяко сдружение, то е на прилив и на отлив, в зависимост от кризата в момента. Има хора, които си отидоха заради невъзможността да плащат членски внос. Нека запознаем зрителите с мащабите на вашето занимание. Основният мащаб, в който ние имаме интереси и се занимаваме, това е 1:87. Това е типо размера, в който сме направили самото трасе, H0. Той позволява реално най-атрактивно демонстрира красотата на железопътните модели и съответно на макета, който е направен в този мащаб, с най-голяма детайлност, съчетание на детайлност и на размер. Разбира се, има и други мащаби. Колко души изработват подобен макет, като този, който виждаме зад нас? Много. Значи това е толкова много работа, че просто тя не може да бъде свършена от един или от двама човека. Започвайки дори само с дървенията или с конструкцията, дори с самото планиране. То е резултат от работата на няколко човека, на няколко архитекти, както се казва в тази сфера. Конструкцията, дървенията, полагането на релсите. Между другото, всичко е поетапно. Не можеш да правиш едновременно полагане на релси и полагане на ландшафт. Има степенуване на нещата. От тази гледна точка и се разделяме. Има хора, които умеят да правят едно по-добре, а други да правят съвършено друго, нали, и то много по-успешно. Все пак, демонстрирайки един микросвят, претендираме, че той трябва да бъде детайлен, реалистичен, атрактивен. Има ли състезателен характер във вашите изяви? Помежду ни не. Състезанието е по-скоро от гледна точка на това нещата да станат на време, тогава, когато сме си определили цели и срокове, които трябва да постигнем. Кога можем да очакваме вашата следваща изява? Пролетта сме поканени отново в Пловдив, отново в Международния панаир. Отделно от това, разбира се, планираме и няколко
изяви в моловете в София, покрай празници и така нататък, защото ние все още имаме нужда да се популяризираме, все още имаме нужда хората да ни виждат, все още имаме нужда хората да свикнат с мисълта, че има такъв прекрасен начин на забавление. Имате ли идея какво ще покажете на публиката? На този етап това, което сме си поставили като цел за следващата национална среща, която всъщност е пирона в програмата за следващата година, това е да довършиме съществуващото трасе или по-точно модулите, които не са направени, завършени с ландшафт, да ги завършиме с доста интересни структури, промишлени предградия, с бетонови възли, с складови площи, с подстанции. Това са интересни структури, които когато бъдат завършени и наситени с живота придават детайлите преди всичко, тогава хората се радват, хората виждат наистина един умален свят. Нещо ново, което подготвяме, това е един доста голям модул. Модулът ще представлява силно планински релеф, нещо като швейцарски Алпи, примерно, с едно ждрело, представете си железопътния мост, по който минава влака. Това са нови елементи, които смятаме да покажем. Смятам, че ще създадем интерес. От учредителите съм на клуба, от самото начало. Какво сте решили да ни покажете днес тук? Може би това е вашият модел, който се намира зад нас. Разкажете ни за него. Прочутият Рейн Голд Експрес. Златният Рейн. Един от най-луксозните влакове в Германия, пуснат за пръв път на 15 май 1928 година. За пръв път в Германия се достига и се надвишава 23 метра дължина на вагон, което е много голямо постижение за тогавашната вагоностроителна промишленост. За пръв път се появява ето тази талига, която се казва Гьорлиц 3. Много луксозна возия и до ден днешен старите железничари си спомнят, че точно тези талиги имат много комфортна возия. И за пръв път в Германия е възприета практиката експресния влак да се боядисва в цветове различни от стандартния зелен цвят. В нашия случай лилаво с слонова кост. Лилавото го ползват като символ на аристокрацията. Самите вагони са също много интересни, защото те са изпълнени всичките като салон-ресторанти. Един багажен вагон, той всъщност е международен влак. Той е свързвал Амстердам с Базел, Швейцария. Но с всичките немски вагони през различните държави с различни локомотиви се е движил. Специално тук в нашия случай на територията на Бавария е преминавал с този 18-та серия локомотив и си остава един от най-красивите и най-луксозни влакове през това време в Германия. Кога и как избрахте за своя хоби железопътният моделизъм? За 7-я ми рожден ден получих подарък първото си влакче. Това беше през 76-та. И така по-малко, с някой път ми добавяха някое вагонче, някой път локомотивче, някой път къщички. И така, от тогава до ден днешен без спирка. Кога и как се здобихте с именно този модел? Преди няколко години беше. Нищо интересно, купих си го от eBay. Доста добро качество има на матрицата. По желание може да се монтира осветление във вагоните, аз не съм го монтирал. Приятен модел е, няма забележки към него. Има ли друг модел тук, за който също искате да ни разкажете? С най-голямо удоволствие.
Ето го другия модел, казва се Henschel Wegmann-Zug. В началото на 30-те години в Германия вече парният локомотив е достигнал почти своето съвършенство. Единствената пречка за високите скорости е насрещната въздушна струя. Тоест, вече търсиме аеродинамичната форма, за да се постигне още по-голяма скорост. Това е класически парен локомотив, но целият е обшит с аеродинамичната обшивка. По този начин той вече достига скорост 175 км в час. И за да има ефект от тази скорост, се налага и целият влак да бъде оформен по същият аеродинамичен начин. Така се получава въпросният Henschel Wegmann-Zug, който тогава е пътувал, говорим за 34-35 година, между Берлин и Дрезден, като го е взимал това разстояние за час и 40 минути. Също много луксозен влак. Първия вагон се състои от пощенско отделение, багажно отделение и ресторант. Комбинация от трите функции. Следващите са втора, трета класа, всичките са салони, като на последния вагон имаме панорамен салон. Някъде около 10 години активно се занимавам с ЖП моделизъм. Правя модели на сгради, също правя си макет, също така правя модели и на подвижен състав. Сега искам да ви запозная с един такъв мой модел. Това е дизелов локомотив 06-та серия. При мен характерното е, че правя само български модели. Конкретния е закупен като моделче, но е на румънските железници в сива окраска, като за да може да се направи като наш, трябваше да се извършат доста неща, като например да се преправи външния му вид и след това да се боядиса, след пък което трябваше да се направят някои по-такива деликатни неща, като ето тези ленти тук. Оправих някои дребни неща и сложих табелите, като по този начин стана един истински български локомотив. Правенето на един модел е една много трудна работа и отговорна, защото това са много дребни детайли. Няма да излъжа, ако кажа, че от 6 месеца, даже и повече, изисква работа до пълното му завършване. А сега, ако позволите, малко да покажа и част от моята работа. Това е съвсем елементарно нещо. Започнах да слагам имитация на подпорна стена. Както виждате, повечето е сложена. Сега ще ви покажа как се слага последното парче, с което считам, че е завършен на този етап работата по този макет. Както виждате, аз съм го подготвил. Трябва да се работи също много внимателно, за да могат частите да се напаснат. Трябва много внимателно да се реже, защото този стиропор може да се разруши, ако не внимавам. Ето я частта. Налагам я на място, където ще бъде залепена. Вижда се, че добре прилепя. Лицевата част на стиропора е готова. Слагам лепило. Трябва да се сложи достатъчно лепило, за да може да се залепи добре. Всъщност това е една, може да се каже, лесна задача. По-трудно е, например, изработването на цялостния ландшафт. Лека-лека започва да се оформя всичко, като естествено добрият моделист трябва да направи така, че всичко да е максимално близко до действителността. Малко още лепило трябва. И после остава само да се притисне по-продължително време, за да може лепилото да засъхне.
Сега да ви разкажа малко и за макета, който е зад мен. Той пресъздава една българска гара. Освен гарата има съответно и тоалетна, така както е в характерно по-скоро за нашите истински държавни железници. Освен това, съответно е изпълнено и окологаровото пространство, съответно перони. Направени са пероните в абсолютни подробности, в смисъл, че са пресъздадени дори плочките. Сутринта сложих човечета, съответно зад гарата има площад с автобуси, да кажем, и товарна рампа, където в последствие ще се направи едно депо за скрап. Това все още е в процес на изпълнение. Гарата е от 3 коловоза, отпред, за да е картинката пълна, направихме и имитация на бърготваеми ниви с черен път, съответно ще се сложат и трактори, изобщо такава механизация, но това все още не е измислено как ще бъде. Кога смятате, че ще бъде напълно завършен макета? Като си има предвид, че работим екипно, се надявам до 2-3 месеца най-много, като стремежа ни е наистина да още много детайлност да постигнем, така че максимално усилия ще положим в тая насока. Никога не си поставяме срокове, защото нещата не се получават. Трябва да се изпипва, трябва изключително спокойствие и търпение във всяко решение. Това хоби е още от детството ми и първи или втори клас беше, когато татко се върна от чужбина и ми донесе едни двоетажни вагони от Будапеща. Строихме големи железници в моята детска стая. Запазих си любовта към влакчетата и до ден днешен. Това е любимото ми средство за разтоварване. Модела, който виждате, е вече от една съвременна епоха. Това е един влак, който е под логото на ОББ, на австрийските железници, и е много специфичен за регионалните влакове на Австрия. Нарича се City Shuttle, което означава градска совалка. Той извършва многократни преходи между близки градове. Аз лично съм пътувал между Виена и Залцбург с такъв влак. Абсолютно същия. Това ме накара да си го купа. Какво е специфично за него? Тъй като той извършва многократни преходи, за да не се прави маневра на дейност и да се губи време. Когато се движи в посоката на локомотива, това е ясно. Когато се движи назад, има един специален вагон глава, който ние наричаме Штойрваген. Той поема дистанционно управлението на локомотива и всъщност не се губи време за маневра, влака просто се движи назад, управляван от машинист, който е на този Штойрваген. Интересното за локомотива, който виждате, е един от най-съвременните модели на Siemens, който се нарича Таурус. Виждате го в отцветка, която е много специфична. По повод на Европейското първенство в Австрия бяха пуснати 24 такива окраски на действителните локомотиви с страните финалистки. Този, който виждате е с австрийските символи. Тези локомотиви са пуснати в лимитирана серия от фирмата Роко и са произведени само 1000 бройки за света. Този е под номер 27. Той е уникален локомотив. Той е единствен. Има сертификат. Аз успях да стигна до него благодарение на мои приятели железничари, които получиха подарък от австрийските железници и, знайки за моето хоби, ми го предложиха.
Аз ще направя за вас нещо малко по-различно, тъй като моята страст в това хобби не е събирането на модели, а изработката на ландшафт. И за това съм приготвил едни примерни сетове от най-различни култури, които ползваме при оформянето на ландшафта. На част от модулите може да видите царевица. На гарата сме разположили едни хубави туфи с най-разноцветни рози. А сега ще ви покажа как ще правим слънчоглед. Сета се състои от няколко части. Използваме един фломастер, с който трябва да отцветиме вътрешната част на слънчогледчетата. По-късно тези стъбълца ще ги присъединим към цветчетата. Преди това обаче виждате, че те са абсолютно еднакви, нещо, което в природата почти никога не може да се види. И за това, за да ни е по-лесно, докато те са на тази пластмасова основа, с пинцета ще изкривиме всяко едно от листенцата и по този начин постигаме една уникалност на всяко едно от стъблата. И когато оформим след това нивата, ще видите колко хубаво седи. Цветчето е тук, можем да го натиснем. Нашия слънчоглед е вече готов. След което можем да изрежем стъбълцата. Сега ще ви направя една демонстрация за розите, които сме използвали на нашата гара. Аз сега ще ви покажа вече готови изглобени цветчета. Това е основата на нашата туфа от рози. Поставяме лепилото и сега можем да редим цветчетата. Ще направим туфата в един цвят, като ще използвам два вида пинцети. Това е доста бавна работа. Трябва човек да има много голямо търпение, но пък резултата, който получава след това, е безкрайно красив. Този храст ще го поставим и него до всички останали храсти на гарата. И общо взето това е част от хобито. Това, което на мен ми е интересно да правя в клуба, е именно да правя ландшафт и да обръщам внимание на ето такива дребни детайлчета, които страшно много отварят моделите и макетите, тъй като колкото сме по-близко до реалността, толкова е по-добре за окото и е по-лесно за възприемане. Защото това не е просто една играчка, това е наистина моделизъм. Това е всичко от предаването «Моето хоби моделите» за тази седмица. Очаквайте епизод от поредицата и през следващата по същото време. А до тогава останете с програмата на Hobby TV.